Виелица. Шейната се бухна в една пряспа и затъна. Аго слезе по отъпка снега наоколо, поведе конете и ги изкара на чисто място. След той пак се качи. Захария се чудеше откъде Аго взимат тия сили. Когато записахме първите 2 аудиокниги, новия роман на Алек Попов, Сестри Палавееви и след това 18% сила на Захари Карабашлиев, аз не можех да си представя, че ще мога да се справя с романите на нашите класици, като Вазов, Подигото и Намиление Драги, което записахме. И сега Йовков, двете аудиокниги. Струваше ми се, че там има опасност да театралнича нещо, такива работи, които не трябва да се допускат. Много е натрапчиво. Ще деликатно е да се записва роман, аудиороман. Но се оказа, че това са едни много модерни автори. Каква виелица! Понякога вятърът ще спре, като да поеме дъх. Вижда се как вали, как бързо подхвърга снегът, като че от небето се спуща гъста бяла мрежа. И отведнъж пак завие вятърът, граби снега, развява го, върти го. Не може да се види на 2 крачки. По очите и по гривите на конете е натрупан сняг. Парата от дъха им замръзва във въздуха. Гласът на звънчетата замира още при шейната. Студът пронизва чак до костите. На Захария, сгушен отзад в шейната, идат вече страшни мисли. За измръзване, за вълци. Човеколюбци и големи майстори. Добре са се учили. Просто в училище, когато дори учим или пък извън училище четем произведенията на нашите класици, това е като че ли по задължение, пък и дет се казва, един българин е срамота да не си познава своите класици. А вече, слава Богу, че има интереси към съвременните ни автори. Това просто много ме радва, много съм въодушевен. Голяма изненада беше този джаз отново, в който се вкарахме и с Подигото и с Намиление Драги, а сега Йовков. Йовков за мен е автор, когато сега като четях, като че ли го срещнах за първи път. Не съм си позволявал, нали, така да слагам само на определение за Йовков, че е автор, който са на селото и така нататък, живота, Добруджа или пък тук там е около Жеревна. Но сега се оказа, че това е изключително модерен автор. Много тънък, много деликатен, много кинематографичен също. Много. И тази последната аудиокнига, ако можеха да говорят, аз наистина съм ревал, когато се подготвях за запис. Пък и по време на запис понякога просто ме стягаше гърлото и трудно продължавах.